Здравейте, мили приятели, аз съм Елвира Бахуля и отново ви каня в Лилавата стая, мястото, където провеждам индивидуалните си сесии. Днес искам да ви разкажа за някои споразумения, обети или договори, които сме сключили в миналото и влияят се още на настоящия ни живот. Най-често те се проявяват в настоящия ни живот чрез невъзможност някои от темите в живота ни да бъде придвижена напред. Каквото и да е лечение, каквото и да предприемем, всъщност нищо не се променя. Никога и никога не успяваме да направим крачка напред. Това много често е индикация за блокиране на енергията или чрез травма, или другия вариант е чрез наша вътрешна обвързване в конкретен обет. Може да е монашески, може да е за бедност, може да е за безбрачие. Много видове обети сме давали в миналите си животи, но включително и в този може да е. Да се заречем толкова силно емоционално, че никога или винаги ще правим нещо, което в някакъв аспект нашето подсъзнание поема и започва да повтаря до момента, в който ние не освободим тази енергия. Например, наскоро работих с клиентка, която по необясними за нея причини, понеже няма реални такива обстоятелства в живота и всъщност изпитваше много силно притеснение за това, че не може да съчетае личен живот, дете и работа. В нейния конкретен настоящ живот тя има пълната подкрепа на семейството си, има разбиране. Самата тя е наясно, на съзнателно ниво, че това е абсолютно възможно, но някъде много дълбоко в нея има този страх. Имаше този страх и тръгвайки да търсиме причината за това, този необясним страх, че това няма да може да се получи едновременно. Ние всъщност се върнахме в един живот, в който тя е избрала кариерата, защото времената тогава са били такива. Както знаете, в по-старите патриархални времена на жените бил предопределен живот. Те са трябва да се оженят, да отгледат децата си и всъщност да се посветят изцяло на семейството. Има години и векове, в които това започва да се променя от най-смелите жени, които посвещават и се заричат, че ще направят проби в кариерата, че ще успеят да имат собствен живот, но това, разбира се, тогава е имало цената си. Такава беше историята и на моята клиентка. Тя в този си живот, още като тинейджърка, като млада момиче, избягва от малкия град, в който е родена, отива в големия град и там започва да гради собствената кариера, обучавайки се, заричайки се, че всъщност никога няма да позволи някой мъж или семейството и да определят нейната съдба, заричайки се да няма личен живот, само и само за да може да успее. И тогава за тези времена това е било много правилно. Това е било правилно както за личната еволюция на нейната душа, така и за колективната женска енергия. Тези смели жени тогава са дали възможност с тези свои актове да се пробие този дълговековен менталитет спрямо жените. И така, връщайки се там в този живот, моята клиентка видя това момиче, което се зарича никога да не позволи дете или мъж или каквото и да я отклони от професионалния път, който е избрала като кариера. И това за нея се е случило, тя е била успешна и всъщност е бил един доста успешен живот. Тя не е чувствала липсата за това време, в което тя тогава е живяла, за нея е било правилно. Даже връщайки се там, успяхме да вземем някои ресурси, за да може тя да се подкрепи в настоящия живот, като в успеха в кариерата си. Но тази силна емоционална реакция на това, как тя се зарича, че никога няма да позволи, всъщност е заключил част от енергията и без да съзнава, това продължаваше да действа и до ден днешен. Връщайки се на място и освобождавайки тази енергия и виждайки, че в настоящия живот вече има друга задача. Има задача, в която да може да съчетае тези две области от живота си. Всъщност тя видя, че може да направи този скок, да съчетае родителството с работата. Важно е да знаем, че такива заричания, обети и споразумения сме правили не само в миналия живот, но и в настоящия.
Разходете се, например, в Париж и вижте всички тези мостове, отрупани с катинари, в които всички се кълнат във вечна любов. В енергиен план, за съжаление, това е изключително тежка завързване на енергията. Вървейки там, определено доста се чувствах в желанието си да освобода голяма част от тези катинари, за да може енергията на тези същества, които са се обвързали там, да бъде свободна. Защото това заключване в емоционалност, в силна емоционална любов с катинар също действа като едно споразумение, като един обет, който не се знае колко дълго ще продължи да действа през животите и не винаги ще е най-доброто, което имаме нужда в този настоящ момент. Затова бъдете винаги внимателни. Знайте, че в много силен емоционален момент, заричайки се и влагайки силна волева енергия, това наистина заключва енергията. Бъдете внимателни, ако случайно се случи в настоящия ви живот, непременно се върнете назад и освободете енергията. Има достатъчно ритуали, има достатъчно начини. Ако не знаете как, потърсете специалист. Но наистина, време е да живеем отговорно спрямо самите себе си, знаейки, че настоящия момент решава голяма част от нашето бъдеще. Така че е добре да бъдем отговорни към него. Пожелавам ви тази отговорност и нека наистина намерим начина да живеем по пълния си потенциал, в пълната си енергия, свободни в настоящия момент. До скоро!